майка му и обиеш черен да ева. Почвам играта. Не, това, не. Аз не игра за мен. Той игра за... Аз не съм по-миди още. До вечера ще игра с майда също. Чакай, той ще говори. Да го изявах, чува. То пък аз не съм барал, бе. Виж малко обеса, че чуят. Да. Ей! Това го имаш ти. Виж как внимание е къде. Нищо. За. Сакам някой да. Камерите работят ли? Не, трябва. Само тук свети. Така. Той къде отваряш, йо? Ти, той да. Той ще накусам от теб. Я виж пак обеса. Обаче пак има такова. Но че? Пълнен код, няма. И сега не. Не, ти беше на вид. Няма, аз вече, знаеш, Аре, видях колко много Айде, на вид. Не, маестра. Ти беше след Няма. Аре, дето на вича, давай. Аре, играй, бе, ташак. Я твоя компютър ти си пръгни. Променя ми плеера. Почва бота да играй. Теж ли? Я колко тази друга част? Ама не там. О, аз имам. Брат, аз... Не сра? Не знам, брат, ляма след един чаша, бе. Значи трябва да играеш. Ох, майко, как се О, стресна. чуд най-тъпът се стряска, же. Ди лайк, чули ма? Чу се най-малко, но нещо не да знам. Я си че запиши. Но за първи път знаеш колко ме е страх, бе. За първи път да ме е страх толкова много. Загледам се. Сега проверява, бе, няма това вече. Нема. Ай, браво. Давай, тук там всичко е тъмно, браво. Точно дед върши е тъмно. Няма. Мама е тези да скочи за трон. Деца е, че е скачал от здрав жан. Нямаше никой. Не, брат, давай заебете тая игра, ти не игра за нас. То брат, що много тенкс. Гледа, брат, последната серия. Няма отворям че. Гледа, брат, последната серия. Някой е то направо откачи. Надолу? О, ти спря то касае надолу. Не, брат, не чуя, все равно много ме е страх. Аз се признавам. Работи, добре ще го направи. Не, брат, наистина, амнезията нищо не е то. Ти знаеш каква е тази игра, че? Ти да игра. Представиш човек да има комп и да не ми се играе. Кажете ми да към да. Да. Качек се. О, сейвинг. Убие се как И е. то, брат, изключвай тази игра, сериозно. Убие се как е.
тебе. Да, супер, супер. И то ще почини малко. Не, брат, аз ще кажа тази игра. Да, малко почини. Много ме е страх от тази игра. Да! Направо, братлета, са на страх. Не, сериозно е. Ми аз колко работи видях, колко работи Много заебиса човекът. Ти човек направо тъж. Амнезията е нищо. Нищо не е човек. Амнезията за духът. Що ме, аз ти казвам брат, той е най-страшната игра за 2013-та. Не човек. И заши няма отваря врата. Ти го напълнихме, бе. Така. Малко да се почини. Ама. Не, това е много гадно човек. Оти ще така. Я, виж, ще се дали тя се е добра. Кое? Не, не. Пилва? Няма. Съдържанието в момента не е достъпно. Който? Лева, Сайто. лева, Половината мангали, брат. лева. Снимаме, бе. Гледам беса. Айде, то си. Чакай да пине ногата. И аз. Ние снимаме човек песа, гледа. И то човек усещам, че е много гадно. Да, върни се, ляво, зад. Дай, ама как беше камерата? Ама ми страшно е. Не. О, ти бактерия ли? Ти са кенчета. Щом ти покажа как да минаваш. Имаше един клип, дето го гонява. Той има и младиш Това на двойката. И се проверява веса. Не си помислете, че го е фанал страх? Това е направи. Тук ли беше камера? И сега тук Гледаш камера. Ама, какво е тук ти много бързо си, аз не видях. Какво имаш там? Човек, сейчас... Знам. Не, бе. Ай по-бърчка би бактерия. Няма! Не на стратата. Тука маска. Натисни бутона. Тук угатвам. Yeah, Use gas. two gas pumps. And man breaker, перестройка. Добърни попъл. Няма нищо не направи, бе. Това само тук. Затваря очите. Може? Може. Някакъв дъх. Не, много ме е страх, гледам съм. Батерия. Много са хабила, махай го. Ето е единия рестарт.
брат, ти в тази игра човек ще изпъртиш брати. Тони. Тата! Ама загоре там врата. То дойде. Майкото вари като някакъв човек. Но не е хубавото е, че го чуваш, а не само да ти дойде и гледа да спра. Ама сигурно в камера. Гледай стената, гледай стената. Гледай стената. Не. Действие света. Ти как да се... Ангеза! Don't trust anybody. Да, то ти съм... Обърнеш от нещо кани. Чакай, не да пина ко. Знаеш как ме е страх, бе? Свами са. Ти паста. Не става. Това са хора, разбухал ти. Брат, пише ли себе, значи... Да. Да. Аз ти казвам, не брат. Но искай на ресулта и това. Искай да не. Нера. Така, брат, няма измъкна. Тук обясни маймута. То си дореца. А работи ли ние натиснахме ескейпа? Аз още даже... Така държи към. Ама като махнеш... Аз не за тебе. Брат, това не това. Директно си камерата. Дами и господа, ще щупим контрола от натикане. Ай, ти му пуква! Скъде да стана? Ай, няма списък от 2 дни. Аре, дръж ескейпа. Мога. Дръж ескейпа. Бе, няма батерия. Консинира. Уау, що излезна, бе? Успей да заредиш моя батерия. Аз имам да ме
Кажи. Не, брат! Ще скочиш и викаш да търчи баба ти! О, бактерии, бактерии! Брат, брат, страх ме е! Ами нас не е страх ме игра. Аз колко Ама мен най-много! И батерията смъща. Не само на батерия. О, има гардероби! О, ще става гадно! Ръчка. Бутай ръчката в гардероба! Влизай са в гардероба! Където гардероба? Има! Ей, кило е, Боку! Ми сигурно! Тук светло. Да подойде някой, ела има гардероби, ще дойде някой. Реши обиеца. Явиш? Работи. Явиш не това? Да, ги чак. Чак. Какво? Лала. Да, ре. Чапа, ти да изгледаш. Писа. Ти там. Ама турчин, снимаш? Виж тогава ще гледаш. Вижи, окей. Братлета е съвсем малко ще замина. Що е? Ти ти кога каза? Карта. Да. Тетрадка. Всяко. Снимаме. Абе, турчин! Давай, чакай. Това е... Това е такоз, бе. Коза. Не, бе. Това е от звука от... Ахотоаст. Откраднали са го от Фейсбук. Зоро има рожден ден. Зоро. Да. Да, звънна. Нямаш минути, не. Да, аз си призонявам да влиза на Фейсбук. Истина е така, че 4 пъти ще може. Да, е. Но малко да поговорим за играта. Еми то, брат, аз не мога да играя, за какво знаеш, пак ме е страх, бе. Два пъти повече. Айшер! Мен ме е Що? страх. Ама не,
Добре, играта страшна. А не човек да пращате направо да... Мен повечето ме страх за какво виж как отваря вратите. Задите, да. Пиши ай. Ай, че играем. А тук какво стана този? Ни трябва, че... Чакай, Айде, бе! Така. А. Ай, много малка копчета, бе! Виж, ай играе малко ти, бе. Нищо е. Абе, знаеш как ме е страх, бе? Няма да игра. Аре, нали ти... Абе, да. Нали спада? Да, бе, падам си, човек. Ама то... Как ще става? Абе, не отваря, бе. Нито човек да отваря. Само човек. Не, брат, само гледаш. Изведнъж не отваря, изведнъж бам, някой ти отвори ти. Те как имаме яко било направо. Дай да направим един канал Horror TV. Ма да, бе, Ама че... всички да влизат в него. Horror TV. Искам Да, бе! искам да ти кажа. Да! Да си... Да, знам какво искаш да направиш. Ай! Да си измислим. Бактерия! Тале? Да. Знаеш какво? Да си измислим някакъв канал с всичките. И да снимаме с майка и майка. Horror TV. Съм навън. За... Истината е. Различие на врага. Отива назад, трябва да купиш кой са задачи. Шепката. Да, учена. О, на другата страна не си бил. Материя. Имаме култура. Материя. Затвори вратата, затвори вратата. Да. Да. Гледам гардирова. Как никой не ударял вратата, вече се отвори. Гледай внимателно. Ще съм? Абе, от музиката. Гледаш вратата, бе, не Въобще някакво да влизам. Не знам кой човека, ама Не, степен това са. сам чаща и си го чупя. Само гледаш, трябва да се прибере тук. Някак ти гриса. Ай, каче. То ти дед твоят като че взема. Пак ти натиснах ескейпа.
Да. Я си. О, брат, не мога да игра тази игра, бе. Няма. Още не може да снимаш на смайката. Мога? Ами дай ти ще началай. Добре. И ти човек всеки път смай снимаш. Добре, де. И ще направим такъв канал. Ате. Ама на всяка арена ще спирам клипа. Да, да, добре. И знаеш па? И всеки ще качва човек по нещо. Примерно с Z, трипла, квадра, така. Моля да се не обаче сега още че трябва да встъпи. Нещо и сега тук усещам, че ще няма време. Ръчата направих на прошлия играчи. Бягаш точно. What the fuck? Отгоно там има. Turn the gas, обърни се. Още. И ти. Това пак може. Това съм просто Аз това млади. Това беше, дами и господа, първият епизод. Това втори ще е, ама Трети, нещо спря да такос. Да, снима. Начин. Ти беше, ще чакаме, който му харесва играта, иска още клипове, да си лайк бутона. Пак аз колко работи видях и вие не Horror можахте... GV 12, търсете канала. Ако В бе, Twitch, иначе... не в Twitch, ще направим в YouTube. Теля. Да качим клип, да. В YouTube. Ще играем Outlast, когато си Фицо. Ще играем, а не да гаспим слайдото. Гако у нас ще видим някаква игра. И всички смай. И всички смай, да. Ако в кефе, нали, ако имате някакви мнения, коментирайте да играем някаква игра. Ако ви е харесало видеото и искате още, рецете subscribe. Чао от нас. Да, чао.